Ало, готини вилъри, и добре дошли в едно ново видео. Знам, че днес, когато кажа не е сряда. Правя едно предварително видео, защото сряда ще бъде качен филмът. Днес просто бях потресен, след като чух песента, направих реакция и като цяло реакцията беше изтрита. Което беше супер тъп човек. Но нека го ставим това на страна. Реших да разгледам коментарите. И се натъкнах на такива коментари, че просто си казах не, човек. Трябва да им ги покажа. Имаше толкова отвратителни коментари, че дори аз самия не можах да разбера какво означават, затова ще ви ги покажа, да ги разтълкуваме заедно. Първият коментар е от Иван Иванов. Къде е Азов, когато ти трябва? Ами Азов в момента е в отпуск. Затова аз съм тук да свърша неговата работа. Калина Христова. Уникална песен. Е, това е. Слави, обичам те. Уникална. Ама това е най-уникалната песен, която сме чували, и най-уникалният коментар, който сме виждали наистина. Някога. Бел ТВ. Това не е Слави. Това е актьор, 100% съм сигурен. Еди, какво си за него? Инслави и Криско. Добре, че как реши, че не е Слави? Сигурно си някой негов от мина и знаеш, че тук някъде има бенга и цяло на актьора не е видя, нали? Човек, взени се, тегни малко. Слави няма да остави някой друг да му върши работата. Не е посигнал това, което направил с някой друг да му върши работа и да излиза вместо него на сцената, което няма как да се случи, човек. ДБГ Геймър 2001. Следва Слави Трифонов Anyman. Anyman. Това сигурно е някакъв нов рапър, сигурно е някой уникален рапър, поможе и Чалгара да е. Anyman. Anyman. Това звучи малко като емоционален герой като цяло. Dark Pro Master, място Master. Браво, ама на уточе. Клави, що клати тая глава като пумпъл и повтаря едно и също. Клави. Значи, цяло днес ще се нагледаме на много различни варианти, но никой не е написал Слави или Трифонов правилно, човек. При малко бях един коментар, където пише Трифонов с фъна кара. Майко, докъде стигнахме? Killer Tile, нещо от този сорт. Много яка песен, Слави продължаво. Слави продължаво. Окей, нали, в смисъл, като не мога да напишеш на български, не се опитвай да го напишеш на латиница, защото изглежда още по-грозно, човек. В смисъл, трябваше ми, може би, 3 минути само да ти прочета думата, за да разбера какво означава. Защото ти трябва да си някакъв аутист, за да можеш да тия думи. Знам ли, сега ясно ти са. Ива Стоянова. От врат. Какво ще рече от врат? Не знам, искам да ми пише в коментарите какви други синоними на от врат може да използвате. Ама не на от врат, а на от врат. Любослав Сенгелиев. Само да те видя, ще изкъртя. Това нещо като заплаха към Слави или към Криско трябва да е. Значи пише си пада по мъже. Окей. Що ме решил? Тъглев. Слажи ми е най-любимият рапер. Слажи. Може би се знам за втори, трети, десети, за 15 път виждаме съвсем друго, но не е Слави, да. Окей. Господин Мушабиер, Слави и Криско Биц има дует. Някой да ме застреля с нож. Някой да му застреля с запалка, брат. И хора, това бяха всичките коментари. Ако искате да правим видеа с коментари на новите песни, защото реакциите, не знам защо, постоянно ми ги спират, човек. В смисъл, нищо се направи, така не спират реакцията. Което е тъпо.
Ако да има такива видеа с коментари, пишете ми отдолу в коментарите хаштаг искаме коментари. И ще има видеа с коментари. И ръцъкате яко палчета. И не забравяйте най-важното, абонирайте се за новият ми канал. Вече качвам тук всяка сряда и както виждате време има и нещо извънредно. А в другия канал има просто информация свързана към тези видеа, които ще бъдат тук. И чао, чао, гладни вилари! The fuck? Точно сега не се сетим да ми звъни някой. И чао, чао, гладни вилари! До следващото видео!